Много често страдаме от илюзията, че информацията, която имаме, ни е напълно достатъчна. Прочитаме нещо малко, гледаме нещо за кратко време, схващаме основната идея и си казваме «знам го». Но истината всъщност е съвсем различна. Информацията сама по себе си нищо не може да промени. Единствено, когато я приложим в живота ни, тя може да даде една нова посока. Във всяка една сфера от живота – здраве, отношения, финанси, бизнес, разликата между обикновения резултат и изключителния резултат е в това колко готови сме да учим и да растем. Ако си казваме, че знаем всичко, ние спираме да търсим. Ако спрем да търсим, спираме да се развиваме. А когато спрем да се развиваме, означава, че сме в застой. Успешните хора имат съвсем друга нагласа. Те казват, колкото повече знам, толкова повече разбирам, колко много още имам да уча. Така че следващия път, преди да си кажеш, знам го, по-добре се запитай, прилагам ли го? Развивам ли се? Това е нещото, което ще те отведе една крачка по-близо към сбъдване на всичко, което желаеш и към постигане на твоите цели.